Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате, днес отново играем Hello Neighbor. И така, чай ца, да махна този глобус тук за малко. Да оставя тая кружка тук, за да ня изгубя. И първото нещо, към което ще се запътя, е мини... Опа! Със сигурност не беше съседа. Мини играта с количката, понеже много от вас ми казаха как дя мина или поне някакъв подобен начин, че трябва да взимам продукти като на тия робочетата, да си напълня количката със същите. Другото, което е, че като съм клякал, съм ставал невидим. Така, че сега скачим нагоре. Е, как не видя паса? Кво? Откъде ще дойдеш? Аха, добре. Чай сега, сетих се, че ти си бавен пък по стълбите. Затова пък просто ще избягам. Ще жде много яко само да се сети откъде се влизаше за тази стая, ама... Чай сега. Ще разгледаме. О! Преди това се сетих друго. Затова тук ми трябва пушката, за да го бутна. Аз нещо друго, обаче няма ли да стане да го бутна, бе? Я да пробвам. Няма ли да се бъгне, как на мен обича да ми бъгва играта, а? Ноуп. Ами добре. Чайте сега. Така, да разгледаме хубаво. Кроубара ми е изтинал, супер. Имаме баскетболни топки. Абе, с тази баскетболната няма ли мога да вкарам това, а я? Не може ли да мине? Не. Фак. Сериозно ли няма да може да мине? Та игра е ужасно бъгава. Добре, а ако оцеля това? Ноуп, нищо. Окей. Поне имаме кробар. Така. След което... О, мини играта беше там горе. Добре. Чайца. Аре де? Защо не се... Ох! Аз пък къде бутам? Пум! Така... И да влизаме! Чай са. Като продуктите на другите... А какви продукти имат те? Така, моля се движа. Не, трябва да се на едно място, окей. Елате да и видя, бе. Краставички? Окей. Къде да ги намеря тия краставички? Че имат краставички. Това са танкчета. Не ми трябва те. Ето краставички. Чакай! А така. Къде ти да буркана, бе? Опа. Готово! Че ме краставички. Друго какво ми трябва? Не мога да го видя обаче. Нещо бяло. Жълто, някой ме гони. Ай, това е жълтото май. Не знам. Че имат бяло, жълто. Бялото обаче пак беше чувалче, дали не е това там. Стой! То пак спра за количка! Не! Я да видим. Това ли? Това е възглавница? Така. Три продукта имаме. Сок имат. Ел, това имат май. Я. Стой! Къде е моята количка? И още нещо имат. Не знам обаче какво е. О, избягам ми възглавницата.
Добре, да не мога да разбера. А! Стой! Имам 3. Стой, сложи се. Дом избяга един продукт! Ох, да ви... Имам шибаните колички да ви имам. Така, няма ли да успея? Стой! Избяга ми голямото зеленото краставички. Няма други краставички, а има. Далеч от мен! Далеч! Вие сте с празни колички. Искам да знам какво. Мале, това е толкова бъгаво ниво. Тоест пък ми буда даже количката. Баси наглеца. А сока къде е? Аз сок не виждам. Защо не виждам сок? Пред това го имам, това го имам. Кое ми липсва на мен? Големия сок. Проблем е, че не знам откъде да го взема. То няма никъде голям сок. Дем. Добре, аз имам 4 продукта. Някои от вас ми казаха 4 или 5. Я да пробвам с 4. Защото не виждам никъде голям сок. Какво ще стане, ако съм с един продукт по-малко? А, дано нищо да има. По-скоро дано стане, дано ми даде. Мале, някой обърнал тук количките. Стой! Ако не, не може да им открадна от тяхната количка. А, сок! Ето го бе. Окей, готови сме. Имаме всичко, явим. Да, мисля, че имаме всичко. Чай, той има 2 розови, аз имам 1 розово. Той е... Възглавница, май излишна. Май сме объркали нещо продуктите. По-скоро съм видял. Опа. Стой! Стой! Ех, че сте... Стой! Мале как бъгват. Да, видял съм е тази стена и съм помислил, че това е възглавница. Окей, супер. Объркали сме едната поръчка. И сега не мога да я извадя, така ли? А, мога. Ето така. Трябва ми дебело розово. Добре, че го видях. Стой, не ме гони! Дебело розово. Ето това е дебелото розово. Какво е това? Нямам никаква идея. Но! Да приключваме с тази мини игра. Пум! Готови сме. Мисля, че вече има абсолютно всичко. Я да видим. Не! А, добре. Ох, това изпадне и си изкараха къла. Ужас! Така. И сега уж съм имал способността да ставам невидим. Пред съседа. Което малко ме съмнява. А, добре. Може бе. Супер. Ами на тук какво имаме? Ууу, нова стая. От тук мога да се кача май на това. Това кабел до къде води? Вау. Че това да го пуснем. Не знам за какво беше, ама и така за кеф. Той кабел води до някъде и тия машинки трябва да бъдат... О! Парченце торта ли открих? Какво е това? О, да! Парченце торта. Супер. И чиника. Проблема е, че аз имам доста неща в мен и трябва да оставя нещо. Ами предполагам, че ще си хвърля чадъра. Той ми е най-малко важен. Само, че накъде да го хвърля така, че да е в двора. А, ето така. Добре, супер. Да взема сега тортата с чиниката. Така. А за тия тук ще се върнем малко по-късно. То беше ли ми нужна тази чиника всъщност? Не знам и аз. Това ще видим. То тук има чиники, като гледам.
Добре. Пум. Ето така, стой. Чакай сега. Чиниката. Айде де, служи го като хората. Аз къде го поставям, тук къде го поставям. Факел. Добре. Та чиника ще оставя тук за всеки случай. Е, там имаме чадър, дайте да си го вземем. Спри. А, ето го. И сега... Тия камери ще работят, да, нали? Тук ще ги спрах. Спри да снимаш. Така. Продължаваме ние нагоре. Да видим. Тази обувка не моли това да го... Та е по-мъничка, не. Така. Уния там светлинки, дето суйца. Опа. Съседа някъде тук. Така. Тук имаме глобуса, който трябва да замразим. Проблема е, че не знам. Ай! Къде се появи този, бе? Баси лошия. Дайте да го взема с мен. Кробара мисля, че няма да ми... НЕ! О, горкия ми кробар! Стой! Ще оставя отвън. Пък падна вътре. Така че да не бъгнеш. Мисля, че тия неща няма да ми трябват. Спри, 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 спри. Спри! Вау! Окей. Тардам, тардам. Аз забравих, че мога ставам невидим, бе, я. Дап. Когато видя съсед, че ставам невидим. Тъглайв. Сега ти отново... НЕ! Ах! Паси фила. Трябва да си има някакъв предмет за... чупане на прозорци. Лейка. Най-якия предмет взех аз. Да видим. Щупи се. Супер. Ца. Спри. Таръчка дали я бях бутнал или не, не знам. Пре все тая. Така. Качвам се нагоре и... да преглеждам. Е, станах невидим, брат! Клекнах! Колко повече да клекна? От земята ли да отида? Трябва да се хвана. Не ме виждаш, не ме виждаш, не ме виждаш! Това не работи! Или поне аз не го използвам правилно. Не ме виждаш. Съм невидим. Съм невидим! Не! Работи! Тръгнах си! Yes. По-скоро той си тръгна, не аз. Все тая. Важното е, че работи. В момента е нощ. Добре, дайте да ходим нагоре. Алелуя! Ей! Тъй кът стани... Паси си лошото. Добре, дайте да проследим този кабел. Опа!
Той отива оп, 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 нагоре, нагоре, нагоре. Аха, ето този генератор. Окей. Значи трябва да го спрем. Ще трябва да ходим на релсът. Опа, той не ме видя. Супер. Отиваме нагоре към релсът. То рано май не е нужно да взема абсолютно всичко, че да мине играта, освен дабл джампа. Ох, аз даже си затворих чудър и го минах. Вау. Паси, професионалист съм. Стой, чудърче. Така. Уху! Да видим сега нагоре какво става. И къде беше точно този генератор. Някъде около стълбите беше, ама... Така. Абе, знаете ли какво сетих аз? Я! Не виждам! Фак, не виждам светлина, моля! Я тук какво имаме? Къде съм аз сега? Аха! О, парче торта! О, сладко парче! О, мое парче! Тук ми казахте, че трябва да сложа нещо, за да го заклеща и реално ще сложа този стол. И реално той бъгна. Моля ти се, моля ти се, моля ти се. Не бъгвай. Не бъгвай, бе! Ще се не види стола. Добре, да се надявам, че това ще задържи вратата. И сега! Съседе! Трябваш ми! Бе, тук не мога да го бутна. Да, тук би трябвало да мога да го бутна. А с това чудо трябва уж да премахна уния домати. Много ми е чудно как ще стане той. Сега обаче ми трябва да седа. Съседе! Къде си хвани ме, а така? Браво. Супер стана ден. Добре, това чудо работи. И да потегаме нагоре. Опа, стой. Нима виждаш. Нима виждаш. Газ, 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 газ. Така. Уху! Бум. Не! Не! Рип. Добре, сега къде беше она стая? Тя беше някъде нагоре. Това си свири. Оооо, той ме видя. С това ли нещо трябва да паднат тия домати? Или по-скоро с това другото? С това малко не би се вяра да паднат. Окей. Но най-нощната стая ми трябва... Оу! Ела. Сега как да те изгасия ми кажи? Аде? Стой, не падай. Не, паднах! И умрях сигурно. А, добре, не умрях. Само, че нямам чадър. Къде има чадър? Дай един чадър назаем, бе, брат.
Чакай. Трябва ми чадър на заем. Изхарчих всички чадъри май. Или по-не не знам. Доста от тях. И добре са. Къде си намеря, бе? Къде има шивам чадър? Шкафа, да. Найс. Заключено. Никъде няма чадър. Стана виж ли парче торта? Не, сокче. Тук. Ужас. Това го взех от тука. Не ме виждаш! Дяме. Добре! Трябва да си пазя някъде резервен чадър, няма как да нямам. Ох, нищо не се вижда. Фенерче нямам ли? Фенер! Оф. При той как си има фенерче, аз нямам. А сега колко мръсна работа ще правя. Чайте, това ми трябва тази стая за през деня. Така или иначе. Фак. Ема едно парче и още едно ще ми трябва. Хвани ме. Чай, обаче трябва да си намеря чадър преди това. Не ме хващай. Дай ми лампата. Така. Чадър. Searching for чадър. Тук няма да го намеря. Знаете ли какво? Най-добре да търся в двора. Там със сигурност ще има. Не! Паднах в другия двор. Вау. Аз съм тежък професионалист. Брат, не ме зяпай, не моля ти се. О, чадър! О, живот! Ето те. Ето те. Не ме виждаш. Не ме виждаш! О, я. За тебе всяка съм невидим! Стой там. А така. Супер. Евала ти пра, брат, евала ти пра. Да видим. Вече 22 минути игра и аз все още се опитвам да стигна до онова тъпо място. Да взема онова парче торта. Би трябвало сега да е отворено. Така. Алилуя! Мечайте това щупа. А така. А тук така ли че... Не разбрах какво е това. О! Влязох! Unreal Engine Missing Script. Какво направих аз? О-о-о! Какво направих? Защо? Не! Моля те! Остави ме, не игра! Фак! За пореден път бъгнахме играта. Сега какво? Пичове! За жалост, днес не ми е ден и трябва да приключвам до тук. Следващия път ще влезем в стаята, която е за през деня. И освен това,
ще доразгадаем къде е и последното парче торта. След което трябва да наредим чучелата и накрая вече какво трябва да замръзим? Тъпия глобус. И да. Абе ще се постаря да направя абсолютно всичко в следващият епизод, защото днес явно не би било ден. Та ще се видим в следващия клип, надявам се този да ви е харесал, като така мога да го харесате, до след при коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите до описанието и бричайте. Бай бай!